И здравейте, аз съм Dipcho987. Днес това ще е първият епизод от поредицата на Minecraft в PvP България. Днес главно ще правим PvP и ще ви покажа, че днес или вчера, не знам кога, се направих Bedrock Home. Да отидем в него. Мисля, че няма светено, но ще направя торчове и ще осветя. Да, няма светено. Да, има лак и то голям в сервера. Да направим малко торчове. Сложим тук и тук така. Значи тук малко дина. Не знам дали ще порасне. Тук се правя полшники, тук Netherward и различни работи. Малко полшники съм спечелил от някъде и тук работи за полшники. Айтеми, с които си го направя. Печките няма нищо, ще оставя торчовете и може да отидем на PvP с този кожен свет. Да, той е почти изхъбен. Bedrock. Ни Bedrock беше, мисля, че 50. 50 Bedrock ми искаше да се направя. О, да тлак. 50 Bedrock ми отне. Ето какво се спечелих днеска. Sharpness 2, Knockback 2 и Fire Aspect 1. Хубав меч, ми харесва. Protection 1, Fire Protection 1 също, добре. Protection 1, Fire Protection 1, Legends и Boots Protection 1. Protection 1 и да, това е. Имам 7 Golden Apples и лапсозор малко. Нямам храна. Пак съм я закъсал с храната. Ще отида до къщата да видя дали имам там поне изпека. Да, има сериозен лак. О, да, имам малко храна. Защо там храната? И да отидем на спауна. Да, виждате какъв лак. Това е и че снимам и че има доста хора в PvP България. Да, няма никой от тима, не. Се реджем, и може да се бия с тези без никакви сетове. Да кажат хай на YouTube. Да, някой ще каже. Не. И както и да е, може да скочим в дупката. Дали има някой? Да, има. Ето, тук се вижда даже двама. Двама мисля, да. Явно са тим, но мисля да не скоча. Да, един го убихме. И втория. Да се спечели меча. И да, видяхте кой не убие. ГГ. Браво на него. Не знам как ме уби, аз бях с итемия, пък той нямаше нищо. Не знам защо не ме уби. Защо не го убих аз? Той беше много слабен. Ето го къде е.
Как искам меча му. Ето го е него. Гъга солт. Да, сега ще го напишем. Да се жените старта. Да. Да, то не взе хранят. Стига да е. Да, можно тоже нещо да му пишем. Не съм много от майнер. Това никто ли? Не. Но един от има, който се казва Ники 200 и нещо. 240. И затова се гледам за него. Това е много добър тук, според мен. Но да. И там е бипак. Има хубав меч на момчето и затова. Да, ето виждате какъв лак. Не мога да се отворя често. Да. Да. Чак сега. Да, мисля да бягам това, защото това е с броня по-късно и по-лагни. Да, ето, виждате. Който се е закил. И това е. Да, кой път иска седло? Това не мога да разбера. Този човек не иска цял ден пише продавам седло. На кому трябва седло? Ще ясти. Това е хардкор. Сървър. Никой го пита. Сериозно. О, да, и така има хора. Коте. Ето го този човек, който ме пи. 2 пъти. И... Да, Ники 49. Как? Логнем. Взех си някаква глава в тялката. Окей. Яка е. Да, който иска може да дойде. И ако ме гледате... Не, ти не си ми тим. Ти мисля, че не си ми тим. Друг ник ми е тим, който в момента не е на мен. Едно в едно. От дупката за клипа. Брато, ай скачам ти за клипа. За клипа, брато, сори. За клипа, извиня, че не мога да хакнеш, ама може да убия, да. Има шанс, да. Оп, лагва. Чакай, настигам те.